Махни се. Костката ми охапа. Здравейте, фенчета и геймърчета, аз съм Анилов и това е видео. Както пише под канала ми, всяка седмица ще има видеоклип. Но може малко да излизам над правилата, да се качва по 1-2 клипа на седмица, не знам. Ще се види, ще го определя, не знам, затова съм написала всяка седмица по един клип. Да така, чудите се защо има клип и аз се чудя. То искам да ви кажа, че лятната ваканция идва. Искам да ви пожелая хубаво лято, хубаво море, басейни, парчета, марчета, такива неща. Не, махни се. Котката мълха. Окей. Така, пожелавам ви всичко най-добро. Аз вече изгорях официално, а не че само 12 до 15 има много време. Вече изгорях. Между другото, ако не ми вярвате, няма да се види, но съм изгоряла вече. Болят ме рамената хибер много, но все едно. Надявам се да успявам да качвам повече видеа, пресента причина, че съм малко заета през лятото. Семейни неща са, не точно семейни, мои неща са си, но все едно. Надявам се да успявам да си справям графика и се надявам, че ако искате да ми помогнете в популяризирането, споделете, лайкнете и какво друго? Просто кажете ми, приятели.